Има места, където историята не остава в книгите. Тя живее между хората. Издига се над града, напомня и не ни позволява да забравим. Преди близо век и половина, тук се разиграва една от най-драматичните страници на Априлското въстание. През пролета на 1876 година въстаниците се изправят срещу една империя, не армия, а народ. Хора, които отказват да живеят без свобода. Сред тях са героите Петър Бонев, Спас Гинов, Кочо Честименски и още много други, готови да пожертват себе си в името на свободата. Градът е обсаден. Защитниците знаят, че изход няма. Надеждата е малка, но духът е непобедим. Всички геройски загинали плащат висока цена за свободата, но паметта не може да бъде унищожена. И 50 години по-късно продължаваме да живеем, да се развиваме, да пазим духа на онези, които избраха свободата и умряха за нея. Свободата не е даденост. Тя е избор. Изборът на хора, които са били готови да дадат всичко за нея. Днес нашият дълг е друг. Да пазим паметта, да бъдем единни, да създаваме добро. Защото само народ, който помни, може да бъде свободен.